Днес ще поцъкаме Brawl Stars. Ще покажа моя акаунт. Всичко, което съм започнал, съм направил. Така. Имаше мегапик няколко часа. И сега ще ви кажа какво се случи на този мегапик. Значи, цъкам си аз и както е Рея, цъкам и веднага легендари. И от легендарите ми се падна този герой, който сега ще го апгрейдна. Това малко само злоби и готово. Грейнахме го. Още павари може да го апгрейднем, но това е за по-късно. Това е за сега. Ако хубаво, още легендарите ми се падат нататъка. Сега ще започна, ще изиграем една-две игри. Ще видим после, може. Цъкаме ранките или друго. Чакай, ще ми малко много бързо. Вкусно, това е много бързо. Супер. Тридцато било. Да, фишка, колци, сега обинте от... Малко, прецаках се. Смей се! Абе, добре. Аре, бе. Мале, толкова голямо, аз си мисля. Това по-голямо пръста, човек, аз си мисля, че ме виждат така. Его е, разгиде, показва се. Марва. Първа победа. Победа, първо 11 купи. 5900 купи сме вече. Гоним 6000 купи, 430 кредита. След това на 6300 ще ми даде 300 кредита и може да отключа този герой. Гене, или да го знам как се казва. Е този митик. И после ще събираме за Карл, Дарли, Рико. Честно казвам, бих Дарил или Рико. Карл, мога да се падна. После ще играем за Пам. За Рифт. Не ги знам всичките герои. И за Биби. После Legendary, да. Епици, супер и да. Така. Започваме Soul Showdown, пак отново още една игра ще изиграем. Ще изиграем повече игри. Ще видим. Нещо интересно дали ще се случи. Как не ви? Да си взема щипката. Велика си щипката. Вече съм... Какво мога да направи нищо сега? Просто... Оре, чакай, ще отвътре. Къде ми заменя щипката? Чакай там. Не. Мога да си взема щипка. Ух!
Чай, какво да правя? Къде са? Просто. Оле, мале. Къде ми вземе? Айде. Трябва си го следа. Може си го вземам. Да имам супер. Вие да забравите да ударите един лайк на това видео и да се абонирате за канала, като тръгнете към банката и банката не е без към банката, защото когато сте без към банката няма да ви излизат видеа, че аз пускам видеа. Видеята, колеги, пускам видеята, предимно казано и мисля да ги пускам всеки понеделник или може и всяка събота също ще има видео, така че чакам ви да дойдете, да ударите един лайк и да се абонирате за канала, да се тръгнете щастливи, че сте гледали нещо готино, забавно. Честно казвам, ще видим докъде ще изкарва с тези клипчета. Така, отново имаме победа. 5912, ще да кажа 11 купи имаме за сега. Нека да са повече. Гоним 6000, пак казвам. Кредити да вземем много кредити. И сега. Опа. Той ще го чака изненада. Ви казах. Очакваше го изненада, той не може да реагира. Ме ще чака изненада. Оле, мале, добре, че беше това. Капан или ще такова. Ако не беше това човек, щях да умра. Така. Взимахме сили. Това да са сили. Това са пауъри. Вземам се го говоря тихо, просто така си говоря. Ако говоря тихо, кажете, ще видам да говоря по-силно. Гледайте как дрифта, замързих се. Ще се караме. Добре, вече няма да се караме. Виж, то ходише само. Ела да ела. Ох, това слънце. Ела да ела. Тук съм, виж. Ела да прави. Ела да ела. Айде ела, бе. Няма ти викам само ела. Айде ела. Сега умря, приятел. Браво. Коя победа потреб? Вече ги забравя. Толкова са много. Така. Аз ще направя 6000 сега в този клип. Интересно. Колко бързо не съм делал купи от началото на играта. Аз началото на играта беше много лесно. Тук вече с 5000 много цифри вече трябва да запълним. Добре. Добре. Опа, Анита, здрави. Защо си тук, Анита? Не, чакай. Не би ме. Как става? Сега ще го издемна. Виж как фарма. Оп, здрасти. Взимам си сили. Съм силно момченце. Оп, ето при тебе. Ти си дет. Мале, той герой много опи. Оп, здрасти. Те не могат да реагират, аз просто ги кемпа в рестите.
И просто излиза ми са някакво добър ден, как сте. А тук го видях, къде си? Кой храст? Тикле, брат, аз го бих с буста само, бе. Затова ви казвам, Тик не е добър герой. И си мислете, че Тик е добър герой. Защото не е. Не, Тик не е добър герой. Седми трио. Британ, Пауър. Аз му викам ранг. В принцип не е ранг. Приятели, това беше от днешното видео. Надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете един лайк. Ако не ви е харесало, пак ударете един лайк. Нищо толкова не пречи. Да стане 50 абоната, да може да стримвам, да съм на живо и в YouTube. А през това време може да ме гледате на стриминг, да съм на живо в Twitch. Пишете в търсачката Мари Крушов с долна черта, Мари долна Крушов. И гледате стримовете почти всеки ден има, когато имам време. Демек почти всеки ден. Днеска няма да има, защото имам ангажименти и няма да има днеска стрим, иначе утре. Значи, сега ви казвам, понеделник и четвъртък може да няма стримове в Twitch, но през другото време съм си редовен, зависи. Това беше от мен, надявам се да ви хареса от този епизод, ударете един лайк и се абонирайте. Това беше от мен, чао!